И така, здравейте хора, днес снимаме в геймплея и сме на спауна до преди 5 минути. Ето ги. Чакайте, къде е това да се прибера, бе? Този хак го снимам. Гледайте. Значи, само хакерчета играят тук. Те боте, които не могат да играят. Са The Gamer. Аре, момче, би се, бе. Беги то стара чичка. Къде е тръгнал? Гледайте как ме бие. Охо, как се завъртя на този, дето файваше. Как се завъртя. Просто. Гледайте го, какво е, бе? Това не е хак, това е добро, да знаете, хора. Ето. Я гледайте килаурата. Гледате ли килаурата ауто-армора, защото до сега имахме... Ого, бегай. Пич. Нищо килаурата не ти се получава. Аре бе, момче. Аре влезни в къщата, какво като си с килаурата? Какъв тим аз не ставам тим с ботове? Ботове, които играят с хак. С такива не ставам. Сега ще убия, бе, педерас. Аре. Фил. Така, хора, нямам време и затова качвам само един клип. Ето този клип ще го... Сега ще го спирам, защото изобщо нямам време. Но, например, после или не знам кога мога да снимам пак, ще мога така. Направихме един кил, аз исках само да снимам, за да види денката съм какви хакери играят и да ги банват. Ето този хак, сега ще го видите. Ето този. То ще се види просто. Той не мога да отрече. Нищо не мога да кажа, защото в клипа се видя откъде ме бие. Аз го убих, защото му чупих каска. После сигурно в клипа нямам, ако го гледа изобщо, ще ми вика, например, хакери такива редовно ми го казват. И така. Това бях аз, Sad The Gamer. Абонирайте се, сабскрайбвайте се, дайте един палец нагоре, лайквайте и до скоро.